мигове пожелавани за съкровения, незабравени цял разделяме. Нека в очите да няма тъга. Болки и радости ние споделяхме, всеки по своя път тръгва сега. С Богом не казваме, само довиждаме.
почет. Съркалват. Това цвика 30 години преподаваш. Как може ли? Ама за точка може. Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се ле, да се скача, що не бал да се откача. Айде всички! Благословен Бог наш, всегда ни не е присно и во веки веков. Амин. Христос воскреси, смерти, смерти, смерти поправи, сущим во гробе живот дарував. Христос воскреси, смерти, смерти, смерти поправи, сущим во гробе живот дарував. Христос воскресе из мертвих, смерти, смерти поправи, сущим во гробе живо дарував.
Човеколюбиви води го Господи Иисусе Христе Божи наш. Молим Ти се усърдно, погледни с милост и въков върху този своя раб Калут, послушай гласа ни. Прими нашето моление, което при нас с вяра, понеже сам Ти се рекал. Всичко каквото да поискате в молитва, вярвайте, ще получите и ще ви бъде дадено. И още искайте и ще ви се даден. Заради това и ние, ако и недостойни, като се надяваме на Твоята милост, просим, не се гневи много на нас, нито спомни нашите беззакония, но като добросърдечен, дай ни сега Твоята благост и помилай този свой раб Калут с благодата и щедростите си. Чи молитвата ни, Господи, прими просбата ни и избави ни, Господи, от нашите видими и невидими врагове. Прими нашите просби, добре желание, защото Ти знаеш, Бог, и Твоето ме призоваваме. Прости всички наши умишлени неволни грехове. Нека да бъдат благоприятни и молбите, милостини ни пред Твоето владичество. Закрили този свой раб Калут от всяка беда, напа, скръп, нужда. За да кажа тих и спокоен, защото Ти си Бог на милостта. В Тебе ще наден и пославаме с обезначалния Отец Пресветия Благия, животворящ Твой Дух, сега винаги и във вечни векове. Амин. Твоже свидетелство съхранила си, во успени и мира не оставила си, Богородице. Представила си к животу, мати сущи живота, и молитвами Твоими избавляеш от смерти души наша. Човеколюбиви всеподателю, Творче, Създателю на всичко, Господи Иисусе Христе Божи наш, Ти си казал в Твоите пречисти уста, без мене не можеш да вършите нищо. Като приемаме Твоче с вяра от душа и сърце, това, което си казал, ние се обръщаме към Твоето милосърдие, Ти си всемогъщ, прави всичко, каквото пожелаеш. Ти помагаш на всички, които с вяра призовават на помощ Твоята крепка десница. Затова, молим Те се, благи Господи, благослови добрия път в живота на този Твой раб Калут. Помоги му предстоящия път в живота, прати му ангел-пазител, който да възпира от блъска всички противодействия на видимите и невидими врагове. Дай му мъдрост, сръчност, умение и духовно просвещение, за да може лесно и успешно да върви по своя път в живота. Защото Ти си нашия усетил помощ, да прославяме с обезначалния Отец, пресветия благия животворящ Твой Дух, сега винаги и във вечни векове. Амин. Слава Тебе, Христе Божие, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ни небрисни во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Воскреси из мертвих Христос и стани Бог наш. Молитва ми пречистия пред непорочния светия своя матери, преподобни Богоносни годес наших все святих, помилуй спаси нас. Яко благи человек любец. Амин. Всички, Христос воскресе! Христос воскресе и смертви, смерти от смерт поправ, и слушам во гробе живот даровав. Амин, амин, амин. Пожелавам от мен на Калут, на наследника на големия Калут, да има благословен път в живота, да има голямо мъжество в тия тежки времена. Ние с баща му сме видяли много в този живот заедно. Да има голямо търпение, истинска любов към Бога и във всяко изкушение, във всяко препятствие, във всички тежки изпитания да помни, че Бог е жив и го пази, ако той следва неговия път. Амин! Бог да го пази! Няма двойки гъл.
Малко по-назад. Точно. Гледайте. Yeah.
Ja, leg gleich hin. Wollen Toilette nach vorne. Добър ден на всички гости! Добре дошли на завършването на Калут. От мое име, от името на целия оркестър, искаме да пожелаем да е жив и здрав. Много бъдещи успехи и попътен вятър. Мило момче, ти за мала и дати винаги ще останеш тяхното мъничко мъче. Много те обичат. Знаеш го това, нали? Аз съм за втори път тук. Много ми е приятно да съм тук с вас. Вие сте страхотни хора. И искам да пожелая на теб, на цялото ти семейство, да сте живи и здрави и винаги да посрещате с улица хората. А сега, скъпи гости, ще ви помоля да напълните чашите, за да вдигнем на здравица за Калут и за неговото семейство. На здраве! На здраве! Няма чаша! Ще работиш. А сега искам да се позволя да направя един поздрав от родителите на Калут, специално за него, една хубава песен. Музиката
топлиш сине, майчино сърце. Да те обичам и да ти се дам. Аплодисменти! Hey!
Thank you.
Хора на този свят.
всички сме хора на този свят. Ние всички имаме сърца, и бедни, и богати. Всички сме хора на този свят. Святи, и всички имаме сърца, и бедни, и богати, и бедни, и богати. Здраве на всички! Какво става, бе? Дай една целувка. Какво става тук, бе? Не целувкам. Напри, чао, чао! Малко по-назад. Айде, е тук, добре. Тук гледайте всички. Малко по-назад, малко по-назад. Знаеш как да ги подредиш после? Готов. Благодаря. Ей, те да вам идват и други гости.
малко ще видим. Е, там ще направим да трябва. Благодаря, приятел. Е, там ще направим. Гледайте тук обектива. Това не е фотоснимка, може да си играете. Камера. А, да, тук е Слагай една. Обойдем обратно. Божа работа. Абе, божа. Ами и по две да направите, те са дистина плата направете. Това голяма има вътре. Ай, тук гледай. Чакайте още малко. Да, ти не знаеш, ако ти не дадам кефиде. Да, скопах на къде ще... Аз идем да напълнявам кефиде. Така, тая бърка трябва да стане. Къде ти бе и коста, как се разгледа? Как няма да идем чапчик? Грушите, пътон бульон с една диафрата. Нали? Thank you.
Нашия абитуриент ще ви да раздаде на всеки от вас по едно малко подаръче от сърце. Защо сме на фанта, казвам се, да? Ето едно скромно подаръче от директора. Да подарим къде? Ами, на такой майко, минава с всички гости, да се здрави такова, да здрави. Нещо, да. Ето какво ще оставим на нея. Като е Данило, Дария, на търкаме билети. Вървях на земята.
ще се изгубя в скута. Много само съм си, за да остани си, не да иде на води. А покали ме и вечно целунина, да съм щастлив, поне в съня. Да съм щастлив, поне в съня. Благодарим ви. Само веднъж се живее, само веднъж се обича, само веднъж се прощава, само веднъж господава. Приятели, пари е колкото
то ясно, честно ми е. Ей, такъв живот обичам, празни всеки ден. Много ясно паса ми е, що веди живот живее, няма спиране. Искаме да отправим един специален поздрав към Калут. Една специална песничка ще ти пуснем. Хайде ви сега специална. Хайде всички! Колега! Едно! Две! Три! Четири! Пет! Шест! Чао, чао, ласкало, най-накрай, Христе, ми барки на моя възай. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, оле, не маня си, чака ми живота. Шум-шум-шум, са тия хора, шум-шум-шум, и на ни зора, зъм-зъм-зъм. Oh,
Стала София, нас начакаха дискотеките, какво ги чакаха пас. Как ще се развържем, не знам, и само бойко намай се. Be welcome.
Кота чака. Ке първо започва истината от живота. Аз съм на завоя, той докато стигне. Но виж чак се както е. Аз ти не чима. Браво! Дал ме за колата ли стария?
знаете, кой ни остави. Толкова обич и толкова смечти. Oh,